Много са сладки. Много си играят. Да. Се разбират без думи. Красавчета. Какво е зайче, на колко е? Годинка и 3. Тя много рано утро ходила, правда. Така стабилно ходи вече. Душица. Какво, миличко, учиш маничкото момиченце? За иконите какво си я научила? Какво показа за иконите? Покажи тук на тази Богородичната. Не, мама, А това е интересно. Научи върви цунка Богородица. Дария Мария, покажи, миличка, на маничкото момиченце за иконата. Ти до сега си показвала, да, шала е по-интересна. Да, сега шала е по-интересна. Душичка. Малки зайчета. Служи и шалчето, мама. Служи твоето шалче на нея. Дръпни го. Полекичка. Отзад. Не. Лекичко. Да, достатъчно. Браво.